хареса. Заповядай, Силвия. Силвия Чолева. Готови ли сте за поезия? Вече. Много се колебах това да ми прочете. Тук е страшно пече. Страшно пече! Едно супер кратко стихотворение. Който не чува, на който му е високо да се дръпне назад. Взимам повод от финала на Елин. Свиня, свиня. Много харесва. Ето сега. Болезнено съм далече, а ти незнайно къде получаваш сърцето, което ти пращам. Внимавай! Виж как лети отгоре. Ей, сега ще се стовари върху теб.